И така, спирка Радомир, това се уроди за мен. Мангал като куче. О, кофата, браво. Така, мангали като кучета, даже с телефони. Сега, в момента сме на адския стадион. Адски стадион! Искам да открия събирането в град Радомир. Специални благодарности на кмета и кметиста от град Радомир за това, че дойдоха да ни уважат. Специални благодарности също така и за Дейс Помос, организатора на това събиране. Ето момчета тук са се събрали и момичетата, много хора. Всичките са на инжекции, както виждате, набиране с човешка тежест. Това излег. Браво, бе! Дай! Той не го усеща. Така. Той така до утре може да си се навия. Петър Канев. Браво, бе! Планч. Тук са забавен каданс. Джанката, бе! Никва джанка! Това е се! Чето изпил на болите сутринта. Браво, бе! Това е много добре. Сука е. Това ще докарват. Може да има някакви анаболчета вътре. Но това е Кристиян Господинов. Полунабиране на една ръка. Много здрав. Адски дребнав. Ама се качи. Набира, бе, лекичко обаче. Що толкова жълстил, бе, брат? Я един фул планч. Какво е? Получи ти се, брат. Дай, брат. Това са набирания в предна знам, бе. Я чакай малко. Браво, бе. Петър Канев! Браво, бе! Кръченцето е много важно. Много здрав. Прекалено. Малко е сланчето. Урод. Нормално е, то досада върна сняг. Слънце бе, светили, момчета! Време е да избушуваме. Покажи на какво си способен. Превърти това движение. Так. Найс! Какво става тук? Браво, бе! И набирах. Звезда.com. Звездки студ, бе, брат. Студено е като куче, брат. Слънце.com. Браво, бе! Браво! Много здрав! Момчето си знае работа. Слънце жаба! Предно въртение на слънце жаба. Браво, бе! Аре, бе! Аре се качи някой TFC, бе! Шеф! Аре! О, какъв анабол! Това е най-анаболен човек, който ми биваш през живота си. Чакай малко, бе! Това е набиране на ръка, бе! Според мен е доста анаболно това момче. Това е изрък. Набиране на лява ръка и след това на дясна. Няма стоп. Спирката е излишна в това момче. Браво, бе! Благодарим за това, че кмета. Що по толкова добър начин го прави? Много здрав. Изрод. Забавено силово, с гънати кръченца и много повторения. Ножица в силово, т.е. ножица в слънце. Слънце в дъгова стойка. И вода по ръцете. Така. Петър Канев
Както знаете, това момче е доста здраво и много обича да показва това, което обикновено не може, но какво правиш? Така. Грипа е добре. Засилката също е много добра. Оп! Браво! Заеден въртеж. Браво! Доста долен. Да. Така. Браво, бе! Откърти гимнастическия лост, момче! Това силовото ли? Това не знам дали е силовото, това обаче на те се хватки прави това момче. Браво, бе! Браво, бе! Момчета! Възхищавам се на вашите умения. Много здрави! Това е обектива, бе, аз съм нисък. Браво! Anabol.com. Да! Браво, бе! Анабол! Това момче от Перник ли е от Радомир? Перник. Браво, бе! Момчетата от Перник идват чак в Радомир. Не, че е много далече. Обаче все пак... Боже мили! Без дрехи за Тук ли е, бе? Защо? Гол! Кажи му, че е без дрехи за допълнително. Значи аз умирам от студ, обаче това момче е меко казано на наболче. И сега бавно силово на тесен хват. Това не се вижда всеки упражнение от подобна класа. Браво, бе! Аплодисменти! Много здрав! Браво! Айде! Влакът. Радомир София. Петър Канев. Китайско столче. Да покажа времето. 2 минути и 11 секунди.